Ето тук Теди се приготвя, сега си връзва нещата, разкрачила се и малко, айде, ще загасиме камерата. Как се спира? Ето тук се приготовяваме, нали, сега ще режеме през рамките, които са кофти на роклята. И така, ето как идва с ножицата. И... по-така, така. Ето. Хоп. Теодор, я се покажи. Обърни се насам да ти видим хубавата прическа. Ето я с тая прекрасна тук, с кадриците. Това не са кадрици, това не са чудеси. Гледай, оп. Ай, бебе, ама защо бели зъби такива? Тук малко тъмно стана. Ето това е нейния педикюр тук. Ето тук сега го увеличаваме и той се вижда педикюра. Ето, страхотен е. Това са тук, ето новата роклия. И Теодора седи като изтокана и не смее да мръдне. Така мръдни малко. И пак тук педикюра. Хоп. Хайде. Ма има и маникюр, не само педикюр. Хоп. Ето го. Ето и кака се е приготвила. Сипала си е даже едно уиски за кораж. И тук, ето с блузката, която съм ми подарил. Така, а Теодорка преговаря с Тревор, който е ергенина, който ще я взима. И да. И говори по-английски, някакъв сложен език, който ние не разбираме. Ето как тук сега ме критикува за последно преди заминаването на Теодора. Чакаме да дойдат там гостите. Те не гостите, а Тревор и близначките. Айде сега да ме снимаш с Теди. Ето, идват абитурентите. Това е Тревор, Кетлин, Бетани. Ето това е майка им. Everybody's oh my gosh. Is this mine? It's for your wrist. Straps or whatnot. Yeah, so this way, even if you get tired of wearing it, you can always take it off and lay it on the table. How does it, what do you do otherwise? Otherwise they pin up here. Oh, they pin. And then they take it like that. This is better, yeah. Thanks. I got them at Walmart. Yeah, they're like, It's working on it. No, I did them at Не снимай какво се разпореждаме с пари си. Това е част от прекарването. This is so nice. because I gave her days. Yeah. 7 ounces. Your days. Yeah. Should the dresses be together or what? Yeah. Yes. Let's. Okay. Всичките са много хубави. Супер. Ти можеш да прекръстиш краката или нещо от този род, или да ги дигнеш така. Ето е лимузината дойде, има си шофьор. Така. So I just bought this for this. So don't think I'm a maniac. Ето тук Теди и Тревор. Хайде. С каква хубава рокля. Русичка, направо страшно й отива.
Хайде. Have a wonderful evening. Ето.